За една година от 799 подадени заявления за финансова помощ за новородени или осиновени деца, според действащият правилник са одобрени 565. Според вносителя, общинският съветник от ГЕРБ Стефан Анков, трябва да се направи отстъпка от действащия правилник, който разпорежда, че право на помощ имат двойки с постоянна адресна регистрация поне 3 години в община Стара Загора. Предложението е да се създаде член 4А със следното съдържание. Право да получат еднократна финансова подкрепа имат и родителите на новородено дете или осиновители, от които към момента на кандидатстване поне единият е български гражданин и е фактически трайно установен на територията на община Стара Загора за период повече от 3 години от датата на раждане или осиновяване на детето, освен случаите, когато е налице промяна на неговия постоянен или настоящ адрес от територията на община Стара Загора на друго място, направена недобросъвестно. Госпожо председател, първо искам да кажа на всички, че всяка една промяна в наредбата създава условия да бъде атакувана в съда. Моля това да го имате предвид, защото тая наредба всички знаем за какво става въпрос. И второ, аз мога ли да помоля господин Анков да ми обясни какъв е термина адресна регистрация, направена недобросъвестно? То е свързано точно с периода на пандемията, когато някои лица съвсем съзнателно и целенасочено си смениха адресните регистрации, за да може да заобиколят наложените от правителството мерки за борба с превантивни мерки спрямо пандемията, като този проблем възникна именно защото имаше такива случаи и особено един случай си спомням, нали имена не мога да кажа в момента, но може да проверите. Действително имаше един такъв случай, когато една госпожа най-задълбочено обясняваше на комисията в писмен вид, как това, което тя е направила с промяната на адреса, не е проблем. Тя била наясно, че нарушавала закона, но въпреки това ние сме били длъжни да направим необходимото, за да се получи помощта. С предложението на господин Анков и редакцията и е променил адресът си съобразно изискванията на член 4, т.е. регистриране вече към момента на подаване по постоянен или настоящ адрес, ние на практика обезсмисляме член 4. Това правим. И ние можем да приемем въобще член 4, да спрем примерно до това български граждани, един от които е с постоянен настоящ адрес към момента на подаване. Това правим в момента. За финансовото подпомагане на 565-те семейства община Стара Загора е разходвала 286 200 лева.